Ето и на стадион Локомотив в Горна Оряховица с капитанът на Локомотив Кристиян Райчев и Панайот Пасков. Здравейте, как сте на първо място? Добре сме, нали? Всичко е наред. Мисля, че настроението е на макс. Очаквам се търпение на този бой. Призоваваме всички фенери на стадиона и да ги зарадваме утре. Утре е най-сериозният матч, който предполагам всички фенове чакат срещу Етър Велико Търново. Кажете нещо повече за матча. Както той каза, този матч се чака най-вероятно от над 10 години на непрофесионално ниво, а от 20 на професионално, което засилва интереса на всички фенове. Знаем, че утре ще напълним стадиона. Аз искам да ги призова сега в момента всички заедно като юмрук да бъдем тук на стадиона за нашия автентичен локомотив. И всичко е наред. Тренираме с много желание, с много раздаване и съм сигурен, че утре ще излезем и ще вземем нашото. Наблюдаваме настроението в съблеканията, че е на високо ниво. Тук сме с любимецът на публиката и новия такъв. Панайот Пасков се превръща в любимец на феновете. Какво мислиш ти? Защо така те харесват повече от другите? Не знам, може би защото зареждам освен футболистите, щаба и може би и феновете с този заряд, който предавам на терена, с моята борбеност, не знам, с себеразданието и може би съм ги спечелил по някакъв начин. Надявам се, нали, още повече и повече, нали, радваме и феновете. Срещу Ботев. Само ако може да добавя, да. Те точно това искат да виждат феновете от всички футболисти, да се раздават за Локомотив, както се вика, да фърлят чимовете, както го прави Пасков. И наистина това е всичко, което им е нужно, без значение толкова от резултата. Това е само един бонус, но да видят, че умираме за отбора, това им е предостатъчно. Точно така, феновете обичат това. Пасков в Пловдив срещу Ботев целува емблемата. Утре да очакваме ли отново? Да дойдат на мача да разберат. Най-добро предстои. Нека всички фенове да дойдат. Утре ще е страхотен матч, страхотен заряд. Очакваме всички фенове и футболистите, както казахте, ще се раздадете на макса. Точно така. Благодаря ви и успешна тренировка.